Започва сутрешния блок на DCTV в петък. Днес е 26 юни, аз съм Кирил Кирилов. И е петък най-важното. Здравейте, аз съм Йорданка Гологанова. В последния делничен ден на тази седмица. С какво ние започваме? Гастрол на Пловдивският мюзик холен театър, в кои страни младите таланти ще представят своето изкуство. Повече от 130 км и денивелация от над 5300 метра, това очаква състезателите в третото издание на преварата Персенг Ултра. Ще има ли новости през тази година? Всяка година броя на милионерите в страната ни се увеличава, това показва статистиката на данъчната инспекция. Означава ли това, че сме преодолели кризата? Това е темата на днешната ни анкета. А какви са новините, с които започва денят? Пак темата прословута и ежедневна за поскъпването на тока, обаче се очаква вече днес окончателно Комисията за енергийно и водно регулиране да реши дали да се отложи планираното поскъпване на тока за бизнеса от 1 юли или не. Всъщност шефа на КРИБ Кирил Домощев обяви, че днес се очакват и протести в тази връзка на бизнеса, но ще видим дали ще се състоят. Те първо предстои да го разберем това. Причините за, знаете, летния сезон наближава своя разгар и причините за така пожарите, вероятността от такива пожари, особено в селското стопанство, се увеличава много, така че една кратка статистика за това какво се е случило до момента. Останалите акценти са от Пловдив. До вечера европейски и световни битбокс и денс звезди ще подкрепят кампанията «Продължи линията на живота си без дрога». Но подробностите след малко в новините. Търсят влюбени за сватба на сцената. С това пък заглавие започва вестник Марица. Операта кани двойка доброволци да се венчае по време на спектакъла «Любовен еликсир». Тя търси влюбена двойка, която е готова да се ожени съвсем наистина по време на спектакъла. Той ще се състои на 16 юли на Античния театър. От нас са песните, танците, виното и административната организация. Може и булчинска рокля да намерим, това казват организаторите. От влюбените се очаква да бъдат само влюбени и да пожелаят да сключат граждански брак. Вестник сега с водещото заглавие, само за година лихвите по депозитите намаляха с над 50%. Но подробностите по тези теми ще научите след малко в минутите на прегледа на печата, а сега към новините. Добро утро! 26 юни е към новините, с които започва денят. Комисията за енергийно и водно регулиране се очаква да реши окончателно дали да отложи планираното поскъпване на тока за бизнеса от 1 юли. Вчера депутатите създадоха възможност за отсрочка, като одобриха промени в закона за енергетиката, които позволяват цената на електричеството да бъде променена от 1 август вместо от 1 юли. Целта е през следващия месец правителството да намери резерви, които да облекчат ценовия скок. В момента текат проверки в зелените централи, обмислят се съкращения в разходите на държавните енергийни дружества. Предстои да влезе в сила и наредба, която ще намали поскъпването на тока за промишлеността. Днес министърът на енергетиката Теменужка Петкова ще обсъди плановете за съкращаване на разходите с работодатели и синдикати. От комисията предупредиха, че отлагането на поскъпването на тока може да е нож с две остриета, защото ако не се намерят достатъчни резерви, ще се увеличи финансовият недостиг в Националната електрическа компания. Небрежност при боравене с открит огън е най-често срещаната причина за пожари в житните масиви по време на жътвата. Това съобщи говорителят на регионалната дирекция пожарна безопасност и защита на населението в Пловдив Цвятко Дешев. В повечето случаи подобен тип пожари тръгвали от захвърлена незагасена цигара край житните блокове. По време на жътвената кампания през 2014 година са станали 31 пожара, при които са унищожени близо 520 декара пшеница, 51 бали фураж, 436 декара окосен фураж, един товарен автомобил и едно ремарке. Пожарите, причинени от небрежност при боравене с открит огън, са 9, а на второ място са запалванията заради неисправност в земеделската техника – 5 пожара.
Други 9 пожара са станали поради неустановени причини. Тази година се навършват 15 години от създаването на многофункционалния социален център към БЧК Пловдив. Той предоставя комплекс от услуги за подпомагане и подкрепа на уязвими лица и семейства. По повод празника областният съвет на БЧК Пловдив организира юбилейна среща с дарители, партньори, доброволци и потребители днес от 11 часа. През 1999 година бе създаден проект за дом, в който Червеният кръст да организира пълен пакет от социални услуги, много от които се осъществяват за пръв път в България. На 28 юни 2000 година многофункционалния социален център на БЧК Пловдив бе официално открит. Имотът бе предоставен с решение на Общинския съвет Пловдив за безвъзмездно ползване за срок от 10 години. През ноември 2009 беше предоставен за още 10 години. При благоприятни метеорологични условия от Общинската дирекция екология и управление на отпадъците ще пръскат за комари в районите в Западен и Южен, неделя 28 юни. Дезинфекциите ще се извършват във времето от 22 до 4:30. От дирекцията призовават собствениците на пчелни семейства да ограничават полета на пчелите в посочения период, а шофьорите за внимание при шофиране в районите на обработката в посочения часови диапазон, тъй като разпръскването на препарата образува гъста мъгла. И още един акцент – европейски и световни битбокс и брейкденс звезди – заедно на една сцена в подкрепа на кампанията продължи линията на живота си без дрога. Това ще се случи в рамките на най-големия уличен фестивал в България и Източна Европа Street Masters, който се организира за трета поредна година в Пловдив. На 26 и 27 юни ще се състоят Европейското първенство по битбокс и Европейското по брейкденс, които ще минат под надслов «Продължи линията на живота си без дрога». Част от изпълнителите, които ще присъстват, са Печенката, Скилър, световната шампионка по битбокс за 2015 година Кейла, брейк-танцора Димитър Божилов Мако, както и много изпълнители от Англия, Белгия, Швейцария, Германия и други. Фестивалът ще се открие с концерт по повод Световния ден за борба с наркотиците. Още акценти от Пловдив и региона ще намерите и на информационния сайт dcnews.bg. Утро с DCTV продължава до 10 часа. Останете с нас. Днес времето ще се задържи хладно. Ще има променлива облачност на отделни места в следобедните часове с краткотрайни валежи. Вятърът ще е умерен в Северна България и по Черноморието на места временно досилен. Максималните температури ще са между 20 и 25 градуса, за Пловдив около 24. Планините ще се задържи ветровито, като по високите части ще духа силен северозападен вятър. Ще е с променлива облачност, по-често значителна. Главно в западната половина от страната се очакват краткотрайни валежи от дъжд. По най-високите върхове на Рила е възможно да прехвърче сняг. Максимална температура на 1200 метра около 14, на 2000 метра около 6 градуса. По Черноморието ще е с променлива облачност, почти без валежи. Ще се задържи с умерен западен вятър, който след обяд ще отслабне. Максимални температури между 22 и 24 градуса. Температурата на морската вода 21 по северното до 24 по южното крайбрежие. Атмосферното налягане ще е малко по-ниско от средното за месеца. Фиксингът на еврото се запазва 1.95583 лева. Доларът се разменя за 1.74534 лева. Британската лира днес се продава за 2.74464 лева. И швейцарският франк се търгува за 1.86145 лева.
Продължаваме първо с регионалните заглавия. Марица, Пловдивският ежедневник. Мария тръгна за Пловдив и не се прибра. Това е най-голямото заглавие на първа страница на ежедневника. 21-годишно момиче е изчезнало на 28 май и вече близо месец няма следа от него. Близки на Мария са открили сред вещите в дома й в село Горно Сахране любовно писмо до бившия си преподавател по физическо възпитание Здравко Караджов, за когото девойката споделя, че са в интимни отношения. Мария пишела, че иска да са отново заедно като преди и без него живота ти няма смисъл. Става въпрос за скандалния учител от основно училище Захари Стоянов в Коматево. Скандала гръмна още през април. Тогава шестокласнички обвиниха даскала по физическо, че ги опипва, подмята реплики с сексуален подтекст и влиза без предупреждение в съблекалните. Темата продължава на трета страница. Няма да се спираме да я чепкаме повече. Достатъчно беше изписано по нея. Необичайното предложение на операта е много интересно. Търсят влюбени за сватба на сцената. Операта търси влюбена двойка, която е готова да се ожени съвсем наистина по време на спектакъл «Любовен еликсир» на 16 юли на Античния театър. От нас са песните, танците, виното и административната организация. Може дори и булчинска рокля да намерим, казват организаторите на необичайното тържество. Те очакват от бъдещото семейство само да се престраши, да излезе на сцената и да си каже официално «да» пред цялата публика, което лично според мен не е много лесна работа. Имате шанс да сключите брак на античния, при това напълно безплатно, а за всички, които искат да станат част от необикновения празник, билетите за спектакъла вече са в продажба, анонсът ни е сериозен и очакваме кандидатите да се свържат с нас. Това казват от операта. Няколко акцента от първа страница. Преди изборите кандидатите на БСП или кто за чем бежит на страница 5-та. Втори човек от ГЕРБ напусна, Ивет Лалова пък от спортните акценти, бяга в Пловдив и така нататък. Но ще кажем само някои заглавия от втора и от трета страница. Планина от бетон запушила шахтите под гарата. Всъщност планина от бетон изровиха работници от шахтите в подлеза на гарата. Отводнителните улии са били цементирани и това е причината за постоянните наводнения в прехода под линиите. Видя на място екип на вестник Марица вчера. Оказа се, че по цялото протежение на подлеза от двете страни някога е имало отводнителни шахти. Когато на времето са слагали там магазините, решетките са били запълнени с цимент и така е била ограничена възможността за оттичане на водата при дъжд. Българска работа, както се казва. Хубава, но българска. Ето, тук се вижда на тази снимка каква голяма купчина бетон са извадили работниците. Вчера пък ще приключа за сега с Марица с тази новина. Социалните мрежи и сайтовете гръмнаха. Семейство се жалва от бурен секс на съседи. Вече е намерило място и по ежедневниците. Семейство, изтормозено от прекалено бурен секс в съседен апартамент, се е обърнало за помощ в общинския инспекторат. Мъжът и жената на средна възраст не са издържали да слушат всяка вечер виковете и въздишките на страстните съседи. Жилищната кооперация, която всяка нощ се разтърсва от щастливи стенания, се намира в Каршака. Поздравявам колегите от Марица за това цветущо описание. В крайна сметка се оказва, че те трябва да се обърнат към регионалната здравна инспекция, които да замерят шума. Да замерят шума. Те са поискали всъщност. Съседите са поискали да инспектората да замери шума, за да се види при какви условия са принудени да живеят тези хора. Неприятно. Защо? На другите им е приятно. Нямам предвид бурния секс, имам предвид тези, които слушат. Не знам, аз съм така убедена, че в тези месеци, в които някак си е по-празно от към новини, медиите се обръщаме именно към такива любопитки, сензационни. Аз искаш да кажеш, че целогодишно се случват тези неща, но сега обръщаме внимание в момента. Предполагам. Съдят Цветан Василев задочно. Започваме с прегледа на 24 часа. Ако процедурата в Сърбия по екстрадацията
Екстрадицията на Цветан Василев продължава да се бави. Прокуратурата ще внесе в съда делото за източване на 206 милиона лева от КТБ и ще го съди задочно. Това каза главният прокурор Сотир Цацаров преди заседанието на Висшият съдебен съвет. Висшите магистрати поискаха правосъдният министър Христо Иванов да се извини на съдиите, чето събрание оприличи в телевизионно интервю на партийно в Северна Корея. По повод коментара Цацаров се обърна задочно към Иванов с цитат пък на Мао Цзедун: «Нека да цъфтят 100 цветя». Четвърта и последваща девета страница с коментари в тази връзка. След 15 години СМГ изпревари немската гимназия. Всъщност един отзвук след първото класиране. Резултатите от първото класиране за прием в елитните и профилирани гимназии след 7-ми клас, кои са в топ 20 на втора и трета страница на вестник 24 часа. Всъщност, оказва се, че тук са само софийските гимназии. Аз не виждам препратка към Пловдив. Няма, това са просто топ 20 на софийските елитни училища. Софийската математическа гимназия след 15 години изпреварва немската. Обиден министър Танев си тръгна от военно учение. Министър Танев, защо сте на военното учение на полигон Ново село? До сега не сте посетил Казанлък, където се срути част от математическата гимназия. Този журналистически въпрос видимо е досал министъра на образованието, който най-неочаквано се появи на учението в Кабиле 2015. Край Сливен след него той веднага промени програмата си, като изостави военните и се е насочил към Казанлък. Преди това се опитал да обясни присъствието на занятието с факта, че и учителите, подобно на военните, са отговорни с работата си за националната сигурност на страната. Днес в 24 часа можете да прочетете и един коментар с така водеща тема: «Дребно индийско учение обединява днес света». Коментара е на Даниела Кънева. Всъщност става въпрос за това, че 192 държави за първи път отбелязаха, всъщност за първи път и първия международен ден на йога. Това се случи всъщност тази неделя. Може би така една препратка към реакцията пък на Светия Синод за осъждане на това движение, този начин на живот, защото йога всъщност е избор на много хора да живеят по този начин. С стандарти сега предлагам да продължим, защото и днес времето ни е ограничено. Защото имам едно-две заглавия от Марица, да си каже. Кажи това. Си ги. Ето сега ти ме обърка и аз... И забрави къде да гледаш. Не, те са на четвърта страница. Става въпрос, само накратко да кажа, че хвърлиха ефтин БГ домат срещу вносния дъмпинг. Фермери смъкнаха драстично цената на българския зарзават, за да преборят ефтиния внос. Протестният дъмпинг беше демонстриран на практика вчера на борсата в пазарджишкото село Огняново от Българската асоциация на оранжерийната продукция. На производителите на оранжерийна продукция. 11 от най-големите в бранша дойдоха, за да покажат мускули срещу чужбинската стока, която срива цените на пазара у нас. От доста населени места, Пловдив, Раковски, Лаким, Груево, Петрич, Сливен, Силистра, както виждате от цялата страна, изкараха на сергиите си едри розови домати по 80 стотинки и краставици под лев. За по-малко от 2 часа всичко от сергиите беше разграбено. Еми, за съжаление, да, не веднъж сме го коментирали, няма да го коментираме отново. Нашата стока е много добра, но винаги е по-скъпа от вносната. Ако говорим за зарзават, нали.
и за домати и краставици най-вече. Агенцията по храните ни успокоява, че плодовете и зеленчуците не са отровни, няма пестициди в плодовете и зеленчуците, които са с произход Европейски съюз и трети страни. Дано е вярно това. Стандарт с водещото заглавие «Стига Гърция, вижте Видин». Това е, това призовава в Брюксел Бойко Борисов. Всички гледат Гърция, а Северозападна България остава най-бедният регион в Европейския съюз. Това заяви премиерът Борисов преди срещата на върха на Европейския съюз в Брюксел. Ние всички имаме проблеми, но за нас все не остава време, защото дневният ред отива в Гърция, е казал Борисов. Той призова и евролидерите да обърнат повече внимание на родния Северозапад, където се оказва, че е най-висока безработицата в целия Европейски съюз. Премиерът призова Гърция да си направи реформите и ние искаме да дадем повече заплати, е казал Борисов, но пък при нас цари финансова дисциплина. На вътрешните страници на вестника можете да прочетете повече по тази тема. КЕВР с шанс за месец отсрочка, а пък Кирил Домощиев казва: скъпият ток ще удари от хляба до магистралите. Всъщност интервюто на шефа на КРИП можете да прочетете на 15-та страница на вестника. Както казахме и в началото, очаква се днес бизнесът да протестира във връзка с увеличение на тока, но ще видим дали това ще се случи. И още един акцент. 5600 паунда делят Ром Гени от Кембридж. Всъщност, оказва се, че ученик от Монтана, той е осмокласник, Малсело, е надвил 1000 деца от цяла Европа и е приет в престижният университет. Заради отличните си резултати, момчето получава и 50% намаление на таксата. До 30 юни обаче то трябва да внесе първата вноска. На вътрешните страници на вестника повече подробности. Предполагам, че детето по някакъв начин търси някой да го финансира. И един-два акцента от сега, за да приключим. Най-голямото заглавие на първа страница. Само за година лихвите по депозитите намаляха с над 50%, пише вестник сега. Така доходността от депозит в левове за домакинствата е паднала от 3,59 през миналия май до 1,63% сега. Средната лихва по влоговете в евро е намаляла още по-драстично. Сериозно е намалението и на месечна база през май спрямо април. Така много цифри има, няма да се отекчаваме с тях, но главоломният спад на лихвите по депозитите у нас е продължил и през изминалия месец май. Това стана ясно от оповестената вчера лихвена ставка, лихвена статистика на Българската народна банка. Средните лихвени нива, както за фирмените влогове, така и за депозитите на гражданите, са се свили с повече от 50% за последната година, както споменахме. Ципрас се е отказал от данък офшорки за българските фирми. Четем пък на страница 6 и 7 може да прочетете заглавията, които са свързани с събитията в световен мащаб. Към анкетата сега. Всяка година броят на милионерите в страната ни се увеличава. Това показва статистиката на данъчната инспекция. Означава ли това, че сме преодолели кризата? Добър показател ли е това за нашата икономика? Или разделението на много богати и много бедни се задълбочава още повече? Ралица Дикова и Иван Чапкънов събраха вашите мнения. Според последните статистики, милионерите в България тази година и този месец бележат рекорден ръст. Какво е обяснение? Не знам. Не знам, изненадвате ме с такава статистика. Ами не знам хората как ги вадят тези пари, как ги правят, как ги тръпат. Какво е вашето обяснение? Толкова богата страна ли сме? Разделено не. От какво тогава могат да се изкарат пари, за да се увеличат толкова много милионерите?
Обяснимо е. Няма как да се изкарат. По нормален начин пари не могат да се изкарат. А по какъв начин се изкарат? Би трябвало тези, които са били богати, да станат по-богати, нали? Има едно развитие, като спирала. Смятате ли, че шофьорите на таксита, от каране на таксита, могат да станат милионери? Не, абсолютно. А тогава от какво може да се стане милионер, защото регистрираните милионери този месец са с рекорден ръст в България? Ами най-добре е да попитате тях. А вие да не би да сте някой милионер? Не, не съм. Аз тогава ви предлагам да спечели малко пари, тук съм взела едно билет, че искате ли да го изтрием заедно? Добре. Ма после ще делим 80 за мен, вие 20 за вас. Става ли така? Процента ли? Добре. Много малко за мен. Еми толкова, аз съм го купила билета, инвестирала съм. Добре. Ами то мисля, че всеки знае, че е стъмния бизнес в България. Аз тогава ви предлагам честен бизнес. Искате ли едно билетче, тук съм приготвила, да изтрием и ще делим 50? Проблема е, че аз не смятам, че това е честен бизнес. Билетчетата не са честни. Какво е тогава честният бизнес? Не знам и аз. Това България е сложен въпрос. Като гледам хлебите, които си вадят по честен начин хляба, не са станали милионери, няма и да станат. Така че, не знам. Ние с вас сега не можем ли да измислим някакъв бизнес и да стане милионери? Кажете и започваме. Ти дали някога си искал да станеш милионер? Естествено. И замислил ли си по какъв начин и с какво можеш да се занимаваш да станеш милионер? Ами с какво? Примерно да участваш на борсата. Нека хората да са богати, да имат пари. Но има една максима, че когато си много богат, другите пък се стават много по-бедни. Е, ако богатите са по-милости да се погрижат за бедните, няма проблем. Вие сега да не сте милионер под прикритие, тук да ме лъжите. Аз съм бъдещ милионер под прикритие. Ами в България можеш да се занимаваш много хубави, полезни и доходоносни неща, но мисля, че повечето от милионерите са... Какви? Такива кредитни милионери, които стават милионери на гърба на хората. С какво в България може според вас да се забогатее и да се стане милионер един човек? С какво трябва да се занимава? С бизнес, като насякъде, с какво друго? Какъв тип бизнес? Вие мислили ли сте примерно как да станете милионер? Не съм мислил, да ви кажа честно. Ето, съм взела едно билетче да го изтъркаме двете, може да станем милионери. Добре. Ако искаш да търкаме заедно, пък можем да станем милионери. Ами аз не обичам такива хазарти. Казваш ми да станеш милионер! Ми не обичам просто такива игри, не играя. Може? Може, да. Защо не сте вие тогава милионер? Не знам, аз имам хубава работа, не съм мислила да стана милионер. Той е по-хубав си милионер, не ти се налага да работиш. В България май всички искат да стават милионери. Всеки иска, само малко хора успяват. Не знам как го правят. Не ми върви. Отказвате ми. Отказвам. Само с труд си печеля с моите пари. Взела ли си билетче да изтъркаме? Аз съм като зрителя, който каза, аз не съм по хазарта. И аз съм така. Не за друго, ама нещо не ми се отдава да печеля. През живота си съм пускал, може би, най-много до 5 фиша за тото. През целия ми съзнателен и дълъг продължителен живот. Еми виж сега, има хора, които се надяват. На това и цял живот играят тото, но всъщност идеята наистина е, че като че ли в България все още сме свикнали да мислим, че от работа, от честен труд всъщност то се така да ти кажа. Общо взето в България реалностите са такива. Сигурен съм, че има и честни бизнесмени, а пък за сивия сектор няма да говоря. Добре. Не знам обаче децата, които се явиха тази година на национално външно оценяване и изкараха добри оценки и то виждаме по резултатите. Дали се насочват към бизнеса, те ще преценят. Със сигурност, сега трябва обаче, да учат първо. Да, със сигурност обаче с тези знания, които ще придобият, ще станат добри менеджери. Умни, интелигентни млади хора. Така добро утро, Дани. Добро утро. Добро утро. Ясни са вече резултатите след националното външно оценяване и първо класиране. След първото класиране също да. От вчера, даже за някой от ония ден, т.е. преди на 24-ти вечерта, учениците вече можеха да си проверяват резултатите. Ясни са. И на практика най-високия бал за момиче, пък, както знаем, винаги момичетата са с по-висок бал от момчетата. Да, защото са повече, той нещо.
Просто и няма и начин. Те трябва да могат да се преборят. Но най-високия бал е за момиче, което е прието в испанската паралелка в езикова гимназия Иван Вазов. 35-925 е този бал. Много, много близо. 75-стотни до максималния 36. Само едно момче има 36 в Пловдив. И неговия бал е служебен, тъй като шестиците му са гарантирани и служебни още преди изпитите. Той е изкарал шестици на националните олимпиади и въобще не се наложи. Вие знаете и от новините, пък и тук сме говорили, той Евгений Кайряков значи, все пак, не се яви... с най-високия бал, така че не дайте да спокоя. Евгений Кайряков изобщо не се яви на изпити, той е от математическата гимназия, но няма да учи в Пловдив, ще учи в Софийската математическа гимназия. И на практика... Която пък след 15 години изпревари немската гимназия, както днес пък анонсират. Изкачи се на първо място по вестниците, пишеше. Точно така. Така че момчето просто няма как да го задържим в Пловдив, но момичето, което печели, което се записа, предполагам, че ще се запише испански език, тъй като вероятно е първо желание, има 35-925 бал. Всъщност, аз тук искам да направим един коментар на фона на всичките тези двойки, за които коментирахме слабо представене тази година. В началото си мислехме, че бала наистина ще падне. Напротив, ето децата показват много добри резултати. Точно така, изобщо не пада бала. Никак не пада, да. Никак не пада, тоест, даже... Това, че има двойки, все пак си има и такава група, която се получила доста добри резултати. Явно на фона на това, че децата тази година са малко, по-малко като набор изцяло, прозират тези проценти в двойките, но те явно не са чак толкова... Даже и двойките не са чак толкова много, колкото миналата година. Напротив, преобладават средните и добрите оценки. Така че нещата не са чак толкова зле. Никак не са. Както си мислехме, но пък отличниците никак не са малко и те са се разпределили така, както са искали по първи желания. В интерес на истината най-висок е бала като за Пловдивско училище, пак за езикова гимназия Иван Вазов в английската паралелка, общо взето, нали, тук в испанската е детето с най-висок бал, но пък най-високият минимален бал изобщо децата за приеме, за английски. Да, за английски език. Изобщо английски език се оказва най-предпочитания език в трите гимназии, които са на първите три места. Кои са те всъщност? Всъщност първата бившата руска гимназия, бившата английска езикова гимназия Пловдив и хуманитарната. Профил английски в хуманитарната, след това пък следва системното програмиране в ОМГ, което между другото традиционно вече е така на водещите места, много предпочитано от децата, то е с английски език, там и добре се учи английски език, така че език и компютри, то... Така че на практика децата си предпочитат да отидат в образцовата математическа гимназия, едно елитно училище, едно от елитните училища в Пловдив. Интересни резултати, трябва да ви кажа, че минималният бал специално за бившата руска гимназия е паднал до 32,598, което не е много висок бал отново за децата, а пък иначе така, в различните гимназии има различен максимален и минимален бал. Примерно в системното програмиране в образцовата математическа гимназия, където няма квоти, максималният бал е 35,834, докато последният прият в тази специалност е 33,987. Изобщо никак много висок резултат за такава специалност. Така че виждаме резултатите на децата, добри резултати. Се оказва, че са добри. Аз сам да кажа, че училището с професионалното училище с най-висок бал е Търговската гимназия по традиция. Там бала също е много висок. 34,510 за банково дело с английски и всъщност и немския също в същата специалност също е много предпочитан. А 29,343 е най-низкия бал с руски в търговия, което пък също е много висок бал за децата. Това са петици всъщност, като се замисля. Така че
много добре. Има, разбира се, и по 26. Ще има и с по-ниски оценки да влизат деца, ама все пак предстои и второ класиране. Ще има ли обаче закриване на паралелки, защото се оказа, че децата са по-малко от броя на разкритите места? Да. В да. Някои гимназии, предполагам, по-скоро в професионалните гимназии ще се случи нещо подобно, ако има. Ще има закриване на паралелки, 7 паралелки в областта, 3 са в Пловдивски училища, едното е в Сол Пео Яворов, в фризьорство ще бъде закрито в професионална гимназия Ана Май, електрообзавеждане и транспортна техника в професионалната гимназия по транспорт също ще има по една закрита паралелка в Асеновград, в Карлово и в Първомай. Така че ще има и закрити паралелки след първокласиране. Ще видим дали ще има и други. Сега вече предстои второ класиране. Предстоят сроковете, които да се запишат първо децата, а после да кандидатстват отново в училищата, където вече са приети, ако искат евентуално да ги приемат по втора специалност. Ето какво трябва да знаят, когато се борят на второ класиране и родителите им също трябва да знаят тези неща, за които попитахме Арангел Райчев, председателя на комисията за изпитите при седмокласниците. Нека да видим, колеги, моля, видео. Тези ученици, които всъщност не са класирани, това са ученици, които са писали прекалено малко желание и са писали обикновено само елитни училища. За където ни им стига бал. Все пак, нали, желателно е, когато участват на трето класиране, ако не успеят, нали, на второ класиране да се класират за някое училище, да пишат повече желание и повече паралелки. На второ класиране участват автоматично. Не е необходимо да подават, разбира се, класиране. Ако има такива ученици, които са писали прекалено малко желание и не успеят и на второ класиране да се класират никъде, вече участват и на трето класиране, като наново в училищата, центрови, които са определени с заповед началника на РИО, трябва отново да отидат и да подадат заявление. Ние ще обявим свободните места за трето класиране, съответно на база на тези свободни места могат да си напишат, да си подадат ново желание. Пази се мястото само в случай, че ученикът не бъде класиран на второ класиране, на по-предно свое желание. Ако бъде класиран, той губи местото си от първо класиране. Малко сложно изглежда системата на записване. Сложна, но децата и родителите си я знаят, така че не е проблем. Между другото, аз искам да кажа още нещо, което е свързано с децата, които идват от други региони. Лично мен много ме касае това проблем и затова си попитах, но не е само за мен, а и за други деца. Значи, оказва се, че децата, седмокласниците от други региони могат да кандидатстват и в региона, в който са, и примерно в Пловдив, ако искат, във всички специалности, просто трябва съответните документи да ги дублират два пъти, да си ги подадат на двете места. Така че и това е възможно и е хубаво родителите да го знаят, но разбира се, след първото класиране вече трябва да изберат къде искат и в кой регион, защото вече след това няма мъртъв. От тук нататък вече дати можем да кажем, ако искате, ако не, те си ги знаят децата, предстои първо, второ, трето класиране. Всъщност до 26-ти трябва да се запишат, ако са приети по желание. Всъщност до 30 юни трябва да се запишат, а оттам нататък вече могат да кандидатстват за второ класиране, като до 3 юли ще станат ясни резултатите от втория етап на класиране. Добре. Добре, благодарим ти, Дани, за този коментар. Продължаваме с игрите. Не бързайте да превключвате канала, защото следват награди. И така, продължаваме с познай къде е това място. След мъничко ще видите за последен път къде бяхме тази седмица, след което се връщаме в студиото, за да изтеглим и наградите. У
Уважаеми зрители, ето че отново сме на поредното място в Пловдив, което ние ви призоваваме да ни се обадите и да кажете дали сте познали. Щом сме тук, значи има някакъв сигнал на наш зрител и съответно някакъв проблем. Намираме се в един от южните квартали на града, в едно междублоково пространство, между два наистина големи блока. Какви са проблемите? Сега Дани ще ви каже. Сами ги виждате, уважаеми зрители. Става въпрос за едно място, където играят деца. Нашите деца. Виждате, тревата е неокосена. Когато завали дъжд, тук със сигурност се натрупва много вода и става кално и неизползваемо съответно. А площа, можете сами да видите от кадрите, е достатъчно, за да може да се направи наистина място, където да се чувстват децата добре, да играят и да се веселят. Дай Боже, някой ден този парк, това място да бъде облагородено в един хубав парк, но до тогава, ако оправданието е, че няма средства за него, най-малкото, което може да се случи, е тук да се окоси тревата, защото през лятото, чето разгар мина, но все пак става много горещо, тревата е висока, съответно могат да се появяват змии, гущери, комари, когато е влажно и така нататък и така нататък. Знаем, че никак не е приятно. А пикът на кърлежите отново предстои, защото топлото и влажно време със сигурност провокира появата и на тези якари. Наградата, която някой от вас днес, както и всеки петък, когато теглим имената, ще получи, това е малка торта или домашен сладкиш от сладкарска къща Малката Ида. Мястото, което видяхме, е една детска площадка в Кичук, Париж, близо до булевард Димитър Талев, зад един от блоковете, които са по протежението на булеварда. Добре се изразих. Мария Милкова. Мария Милкова си тръгва с ваучера от Малката Ида за домашен сладкиш или торта. 032-260-485 е телефона, последно да кажем, на който може да познавате, да се обаждате да познаете мястото или самите вие да не подадете някакъв сигнал. Продължаваме с другите игри. Продължаваме с следващата ни игра. Тя е с салони Кати Стил, които ви предлагат ваучер за процедура на стойност 20 лева. Какъв е въпросът, който ви задавахме тази седмица? Цъфтежът на косата на какво се дължи? На правилно хранене и движение, използването на четка за коса вместо на гребен или на яркото слънце и постоянно използване на сешоар? Всъщност, разбира се, че отговор В е верният. Слънцето, постоянното използване на сешоар, изобщо третирането на косата, честото третиране я прави суха, изглеждаща изтощена и цъфтяща. И цъфтяща. Сега теглим името за човека, който ще може да дойде на булевард Марица 154. Мария Динкова печели този талон или ваучер на стойност 20 лева от Кати Стил. Марица 154 да заповяда да се го получи и да си ползва процедурата. Следващата игра е с издателска къща Хермес. Как се нарича килъра в романа, който тази седмица разиграваме, на Джеймс Освалд, книга на душите. Действието в този роман се развива в Единбург. Три възможности – Великденския убиец, Коледния убиец и В. Шотландския убиец. Шотландския убиец беше подвеждащо, защото истинският отговорът е всъщност Б. Истинският Коледен убиец е Коледен убиец. В книга на душите. Ти или аз? Ти. Добре, слушам. Мариана Костова. Мариана Костова с книгата... Книга... Какво беше? Книга на душите. Да, книга на душите се казва този роман. Последната игра е с торти
колекция. Те ви подаряват всяка седмица по един продукт от тяхната витрина, като изборът е изцяло ваш на клиента, а цената не е определяща. Задай въпроса, моля те. Една от известните в света торти е гараж, изключително сладка, подчертано шоколадова, украсена с бадеми и кокосови стърготини. Така най-често сме свикнали да ни я предлагат. Въпросът обаче към вас е, какъв е произходът на тази торта? Чехия, България или Италия? Странно, защо много хора казаха Чехия? Защото става въпрос за чешка сладкарница, която е била на един от булевардите в София. Ага. Това ли е подвеждащо? Да, и може би за това, но всъщност тази сладкарница е в България и тази торта е измислена добре, в България. Понеже знаеш толкова много подробности, ако обичаш, ще стегли името на печелившата. На печелившия човек. Печелившата, не знам дали ще е печелившата. Лично се иска да кажа. Ружа Пинтева. Видя ли, че е печелившата? Ето, Ружа Пинтева си спечели ваучера от торти колекция. Подновяваме, само... да. Кажи, кажи. Само да кажем, Марица 154, заповядайте, за да си получите наградите от нас. Ние ще ви очакваме. Новите въпроси следващата седмица, така че бъдете отново с нас. А сега продължаваме с редовните рубрики Тонус и хороскоп. Една точна добавка за салати и ястия. Маринована моцарела. Всъщност ти вчера каза, че не харесваш този вид сирене. Не ми е любимо. Защото ти е безвкусно, да. Но ето да ако видиш... Ако си го направила вкусно, ще го ям. Да видиш как можеш да си овкусиш тази моцарела. Какво ни е необходимо? Винаги, когато се доприготвя нещо, става по-вкусно. Трябва да е само майсторлъжки направено. Моцарела, разбира се, нарязана на купчета, сушени домати, пресен босилек, лют червен пипер, нарязан на ситно див лук, зехтин и чесън на прах. Как приготвяме тази рецепта? Смесваме всички продукти, прибавяме моцарелата, всичко това се обърква много добре. Поставяме тази хранителна добавка в буркан и така се съхранява в хладилник. Всъщност, нарочно не се споменават точните грамове на самите съставки, защото всеки сам преценя според вкуса си колко от кое да добави. И към какви салати всъщност може да се добави това? Като има сушени домати вътре, значи към шопска салата не става. Аз мога да ти кажа, че това нещо мога да го ям с като салата. Всякакъв вид, да, и дори и като салата с... Не, то ще бъде доста пикантно според всякакъв... мен, ако се сложат повече подправки. Така че наистина... За пица това е идеална добавка. Да, добре. И не само за пица, всеки за да прецени. Да, всеки според предпочитанията си може да използва този вид рецепта. Ние продължаваме след малко с новините. Персенко утре е планинско състезание с висока степен на трудност, с голяма денивелация над 5300 метра, разнообразни метеорологични условия и голямо разстояние над 132 км, което изисква от участниците издръжливост и отлична физическа и психическа подготовка, правилна екипировка и силна воля на духа. Стартът на третото издание на състезанието ще бъде даден на 21 срещу 22 август тази година, 0 часа в центъра на град Асеновград. По тази тема ще разговаряме в следващите минути с Милена Ален, която е изпълнява ролята на връзки с обществеността за това състезание. Добро утро. Добро утро. Добро утро и е част от Сдружение Български ултрамаратони, само да кажем. И така, може би да започнем от там. Всъщност, трето издание на Персенк утра, нали така? Да. Как започна всичко? Това наистина е третото издание на нашето събитие. Всичко започна с идеята да популяризираме района, природата на Родопите,
красотата на планинското бягане сред обществеността на бягащите в България и разбира се в чужбина, защото това, което не казахме, че това е международно планинско състезание, състезание по планинско бягане с изключително сериозна репутация сред състезанията, които са с подобен тип трудност. Така че за трета поредна година привличаме все повече участници и от България, и от чужбина, и наистина много хора планират посещението си тук, било като публика, било като участници, за да подкрепят събитието ни. Казвате, че броят на участниците се увеличава. Можем ли да кажем миналата година колко бяха и тази година колко се очакват? Продължава ли записването или вече е приключило? Да, сега ще обясня. Нека да уточним. Персенко утра е едно име на събитие с три състезания в себе си. То включва два утра маратона и едно бягане, което доближава разстоянието си до полумаратон, т.е. 21 км. Персенко утра е името на най-дългия утрамаратон, той е 132 км. Стартира от центъра на Асеновград, маршрутът продължава до връх Персенки обратно. Другият утрамаратон е Орехово утра. Всъщност бягащите трябва да пробягат разстоянието от Асеновград до Орехово и обратно, което прави 80 км. Дължина, трасе, да. Миналата година стартиращите в двете състезания бяха около 150 човека. От тях около 30 бяха чуждестранни участници. Обичайно това са състезатели от региона Турция, Гърция, Македония, Румъния, Англия. Мисля, че румънец спечели първото състезание. Да, точно така. Завършиха малко по-малко от 100 човека. Разбира се, има разлика между броя на стартиращите и завършващите, защото, както казахме, това е изключително трудно трасе и могат да го завършат само много подготвени атлети. Тази година участниците в трите състезания вече наброяват над 300. Да, като имаме и нови участници от чужбина, имаме представител от Япония, имаме от Финландия, имаме от Италия, миналата година имахме уругвайци, така че наистина нашето състезание печели международна популярност и региона, и маршрута, по който минава, разбира се, той не случайно е избран, той е в централни Родопи и минава през много древни пътищата на древните римски легиони, по които са вървяли войските на Александър и Филип Македонски. Така че, да, наистина, имаме сериозен интерес и увеличение на участниците. Продължава записването до 15 юли, като тази година ще отворим записването за участниците, които искат да участват в Крос Асеновград, бягането, което е с полумаратонска дистанция. Те ще могат да направят това дори в деня на самото събитие. Крос Асеновград стартира на 22 август, докато Персенко утре и Орехово утре стартират в полунощ на 21 срещу 22 август, Крос Асеновград през деня. Участниците в Персенко утре имат на разположение 36 часа да преминат разстоянието от 132 км, ще минат през 9 подкрепителни пункта за тях. Участниците в Орехово утре имат на разположение 30 часа да преминат 80 км-вата дистанция, а всички онези, които все още не са изкушени от дългите бягания или пък нямат необходимата подготовка, имат някаква лека контузия, която им пречи да преминат по-дългата дистанция, могат да участват на Крос Асеновград. Те имат на разположение 5 часа, за да завършат 21 км-вата дистанция. Тя до където стига, Крос Асеновград? Тя минава през Асеновата крепост, през Паракли Свети Димитър. Общо взето разстоянието е така направено, че то да е подходящо и за хора, които
току-що започват с бяганията в планина. И трите състезания са с сериозна планинска денивелация, специално за крос Асеновград, тя от 1350 метра. И така, ще видят много от красотите на района, на Асеновград, на планините, много от параклисите и манастирите, през които минава трасето. Всичко обявено на нашия сайт, има посочени карти, много ясно GPS тракове, които състезателите, по които състезателите могат да се ориентират. Така че всеки, който наистина проявява интерес, да заповяда. Казахме в началото, че все пак трябва наистина да имат хората, които участват, добра физическа подготовка, издържливост и така нататък. Сигурно се случват и някакви инциденти. Пожелаваме да бъдат минимални, въобще да ги няма тази година, ако въобще това е възможно. Как се опитвате да се справяте и въобще организаторите, хората, които оказват подкрепа на участниците, сигурно има някакви медицински екипи. Казахме, че има пунктове. Как, ако не дай си Боже, се случи нещо неприятно или непредвидено, има възможност да се реагира. Разбира се, предвидено. Абсолютно всичко е предвидено. Преди началото на състезанията има много сериозна техническа конференция, на която на всички състезатели биват изяснени рисковете в планината, особеностите на релефа, на маршрута. На всеки пункт, всички състезатели имат в себе си GPS, който да проследява тяхното движение по маршрута. Ние сме се постарали да организираме начина на работа на нашия екип, на организационния екип, с помощта на наши партньори, които осигуряват състезателите по време на трасето. Всеки състезател, който изпитва някакво затруднение, разполага с телефони, на които спешно да сигнализира за това, че е претърпял инцидент, стъпил е накриво, уморен е. По време на състезание се случват сериозни неща. Изпотяване, губят соли, губят ориентация, понякога недоспиването, това, че се тръгва в полунощ, бяга се на тъмно, понякога неблагоприятни метеорологични условия също затрудняват допълнително участниците. Така че за всяко нещо сме се погрижили. Имаме специални екипи доброволци, които познават района, които разполагат със съответната техника за извозване на състезатели. Самият състезател много добре е инструктиран да знае какво да прави, когато сигнализира и подаде сигнал, да опише мястото, на което се намира. Ако е сам в планината, знае много добре. Той получава веднага инструкции от координационния център какво да прави, къде да стои, така че по-бързо да бъде открит. Имаме сериозен медицински екип, които са не само специалисти по обща медицина, ами те са специалисти по дълги бягания на дълги дистанции, защото това са много специфични състезания, които изискват много специфични умения. Когато тялото на един елитен атлет е подложен на такъв тип натоварване, а психиката му е настроена така, че да преодолее и денивелацията, и затрудненията, и конкуренцията. Нещата са малко по-комплицирани, така че нашия медицински екип е много добре обучен и прави всичко възможно, за да може участниците да завършат бяганията си. Също така, на всеки подкрепителен пункт по време на трасетата, протежение на трасетата, извинявайте, има съответните масажисти и рехабилитатори, които да помогнат възстановяването, почивката на състезателите, защото на практика се случва така, че те повече от 24 часа са будни в изключително високо темпо и натоварване, така че това е наистина голям стрес за организма и макар и подготовката, всичко се случва в планината, понякога дори елитни атлети изпадат в затруднения, така че да им се помогне да завършат състезанието. Трасето, предполагам, предварително е така маркирано, то е изучено от организаторите,
Знаят къде може да има капани или нещо, което да затрудни състезателя? В планината, пак казвам, условията бързо се променят. Надморската височина предполага това. Трасето е изцяло прочистено, маркирано. Всички състезатели могат да свалят на своите мобилни устройства, устройства, с които се ориентират в планината, съответния трак, т.е. маршрута, по който трябва да се движат, и тяхното устройство ще сигнализира дали те са се отклонили от маршрута или не. Понякога маркировката пада, случва се така, че да бъде неустойчива и да бъде премахната. В същото време ние правим едни подготвителни бягания. Преди състезанието правим опознавателните бягания и каним бъдещите участници в съответното бягане в Орехово или в Персенко утре да дойдат и да предварително да преминат цялото трасе, за да бъдат максимално подготвени и самите те да имат удовлетворението, че са завършили един наистина сериозен ултрамаратон. Той до толкова е сериозен, че и двете трасета на ултрамаратоните, и на Орехово, и на Персенк, са сертифицирани от Световната асоциация на планинските бягания. Персенк утре с най-високата степен на трудност, 4 точки, а Орехово утре с 2 точки. Тези точки позволяват на всички участници, които са завършили ултрамаратоните, да участват в класирането за така най-популярния, класическия ултрамаратон на Монблан, където не всеки може да участва. Там дистанцията е около 160 км с близо 10 000 метра денивелация. Така че желащите са много, но всички от тези, които желаят да изпитат волята си, силата си и подготовката си, освен че трябва да разполагат с много голямо желание, трябва и да са завършили няколко ултрамаратона, които да им носят съответните точки, за да може организаторите да са сигурни, че те няма да претърпят някакъв по-сериозен инцидент. Споменахме за доброволците. Те със сигурност са изключително важна част от цялата организация. С колко доброволци ще разполага? Ако искате, кажете миналата година колко са били, дали са стигнали, наложило ли се да се увеличат, да се увеличи бройката им? Да, миналата година разполагахме с над 50 доброволеца. Тази година са малко повече, защото всички желаещи, които искат да бъдат част от това, от събитието, част от емоцията Персенко утре, защото не е просто събитие. Човек прекарва изключително много време с състезатели, с хора, които ги обединява една идея, и общо взето всички са насочени към доброто преминаване на цялото събитие. Тази година записването на доброволците приключи, защото местата бяха попълнени изключително бързо. Всеки подкрепителен пункт разполага с между 6 и 8 екип от доброволеца с един координатор и един мобилен екип от 3 човека, който във всеки един момент може да тръгне по трасето, за да помага на бягащи и претърпели инцидент. Отделно имаме координационен център, в който работят други наши колеги, част от организацията, и през цялото време знаят във всеки един момент всеки състезател къде се намира, дали е стигнал в съответния пункт, не е ли, дали е по трасето, дали е спрял, дали в момента се движи. Общо взето всичко е ясно, защото това е част от добрата организация. И всъщност, как се организира всъщност едно такова събитие? Ето, говорим за нещо много мащабно. Гости от цял свят посрещате. В същото време не става въпрос за бягане при така обикновени условия, напротив, при много екстремни. Организацията на едно събитие, тя никога не спира, защото в момента, в който завърши събитието, ние започваме да подготвяме следващата година, да обобщаваме резултатите, да координираме нещата с Международната асоциация, отново се подготвят нови изменения, ако има на маршрута, комуникира се, подготвя се актуализация на уебсайт, на всичко, което се е случило. Всъщност, за едно събитие е много важно то да бъде координирано с останалите международни събития в
графика на бяганията от този тип, защото иначе, ако то съвпада по дати, по място с много други маратони в света, които са доста по-отдавна се организират, е възможно да загубим част от участниците. Нашето събитие, слава Богу, е в такъв период на годината, че не се налага да променяме датите. То вече извоюва своя престиж и интерес, така че наистина в момента, в който приключи, ние вече сме готови с плановете за подобрение, които правим за всяка следваща година. Развиват се нещата и както във всяка сфера добавяме нови и нови нови неща в организацията, нов начин на регистрация, нови събития, които съпътстват мероприятието. Започваме преговори с потенциални спонсори, с други организации, които подкрепят събитието. Всъщност нещата наистина никога не спират и то фиксираната дата е само мястото на провеждането. Всъщност тя увенчава края на усилията от предходната, от предходната година. И така. Какви награди и поощрения има за победители или за отличили се? Участниците. Всеки завършил участник получава една специална хлопка, която е запазения знак на Персенко Утра. Тя е символ на Родопите. Пак казвам, всеки завършил в контролното време, получава за спомен от своето участие това. Разбира се, медали за призовите места, много награди, предметни награди от спонсори, които дават ваучери за покупка на спортни стоки. Да. Разбира се, имаме и много нетрадиционни награди, като например теглото на победителя в литри вино. И за момента ще запазя малко тайната, защото имаме още изненади, които все още не сме ги разкрили на участниците. Но добре, наистина всеки си тръгва освен с добрия спомен и с новите контакти, с новия кръг приятели, с които са страдали заедно в планината. Така и ние имаме много награди и много изненади за тях. Със сигурност световният опит е много по-голям, отколкото в България за организиране на подобен тип състезания, като че ли за ултрамаратон се заговори от скоро. Може би в спортните среди това е познато, но като масова проява. Какъв е българският опит в тази връзка? Ето, българска асоциация или сдружение по ултрамаратон, от кога функционира то? Колко такъв тип събития се организират в страната? В страната има няколко големи ултрамаратона. В същото време в областта на бяганията на дълги разстояния има изключително сериозни постижения на българи в международни ултрамаратони. Има български победители в Спартатлона, което е най-класическата дистанция на супермаратон от 220 км. Само нека да кажем, че виждаме кадри в момента от част от маршрута, може би. Точно така. Ако не се лъжа, това е всъщност от миналата година, да. Персенко Утра и кадри от дрон. Да, да. Тази година също ще имаме възможността да снимаме състезанието с дронове. Това е най-модерният начин за предаване на цялата атмосфера в едно събитие. Тук може би това е по-скоро опознавателно за местността. Няма се. Да. Да. Просто е да видим наистина красотата. Може, точно в планината. Точно така. В България, нека да се върнем на темата за утрамаратоните. В България има няколко високопланински бягания, които са с дистанция по-дълго от класическата 42 км, точно това значи утрамаратон. Все повече общността на бягащите започна да проявява интерес към такъв тип състезания. Класическия Витоша 100, знаете, той е с дистанция близо 100 км.
който завърши съвсем наскоро. Имаме нашето състезание Персенко утра, който е с два утра маратони в себе си. Имаме Чепеларски търкала, пак в Родопите. Да. Там са пак етапно състезание, 4 дистанции от около 20 км, които пак дават общия сбор от 80 км. Имаме триявна утра, един утрамаратон, който предстои на 11 юли. Всъщност Персенко утра е, ако трябва да го обобщим, е най-дългото, най-тежкото и най-сериозно международно участие, събитие, поради особеността на релефа, смея да кажа и добрата организация. В интерес на истината, все повече хора предпочитат да водят активен начин на живот. Хора с професии, работещи, не елитни атлети, които живеят чрез спорта. Да. Нашите участници са работещи хора, хора, които са над 30 години, средната възраст на участниците дори е над 35 години. Това е сериозен знак за добрата подготовка на хората, които, освен че работят, държат на добрата си физическа подготовка. И наистина общността на бягащите е едно доста сериозно сплотено общество, мини-общество, което дори в момента, много голяма част от тях са на едно състезание в Италия, предпочитат да живеят заедно, да общуват заедно, дори в някаква степен така изпитват ревност къде, кой, на кое състезание е участвал, как се е представил. Общо взето много сериозна подкрепа получаваме един от друг. Смея да кажа, че аз съм част от това общество. Истината е, че именно това духа, който обединява всички участници, прави едно успеха на едно събитие успех. Допринася все повече за популяризацията му. Всеки един от участниците има своя кръг познати, с които общува, участва. Било българи, било от чужбина, хора, с които се е срещнал на друг тип състезания. На едно такова състезание можеш да срещнеш наистина хора, с които няма как да общуваш. Ние всички в планината сме бягащи, никой не е дошъл с професията си. Всички изпитваме едни и същи затруднения, преодоляваме едни и същи препятствия по трасето. Така че наистина общността на утрамаратонците все повече се разширява и се надяваме да е така. За нас е много важно обаче общността на подкрепящите утрамаратонците също да се увеличи, защото това наистина е много сериозно изпитание на духа. Много хора се задоволяват да гледат състезанието у дома, удобно, така, с лишение от удобствата на лишени от затрудненията всъщност на това да присъстваш на място, на старта, на финала, но няма нищо по-хубаво от това да съпреживееш успеха на спортиста, на бягащия, там да го посрещнеш на финала и дори като всички обикновени хора да го поздравиш, да поговориш с него, да му стиснеш ръката. Надяваме това е най-хубаво. Се, да, надяваме се, че наистина всъщност това е събитие, което така добива популярност и все повече хора ще дойдат и ще бъдат част от Персенко утра. Благодарим ви за това участие. 21 август, тогава е събитието, така че има време. И аз благодаря. Ние продължаваме с следващите гости след минутки. Останете с нас. Пловдивският Мюзик Холен театър с художествен ръководител Николай Серафимов заминава за участие в международен конкурс в чужбина. През кои държави ще преминат
танцуващите и играещите в театъра. В следващите минути очакваме да ни разкажат нашите гости. Всъщност Николай Серафимов, който е художествен ръководител на Music Hall & Театър в Пловдив, заедно с Николета и Ангелина, двете близначки. Димитрови. Димитрови, да, са при нас. Здравейте. Здравейте. Добре дошли. Световна танцова купа. Да. Това се уточнихме, че какво ще се случва сега, да ни кажете? Ами по принцип в тази световна купа, танцова купа се провежда в 40 страни като предварителен такъв турнир, който се явяват хора в различна всяка една страна, нали, с собствените си колективи, които имат желание за участие. Оттам вече се получават квоти, които взимат първо, второ и трето място, за да се срещнат вече на световната купа, която тази година се пада в Букурещ. Това е трети път, в който участваме в тази световна купа, в класациите предварителните. Миналата и по-миналата година пак бяхме спечелили квоти, само че първият път беше в Брайтън в Англия. Прекалено големи разходи трябваше да си поемат родителите и се отказахме. Миналата година беше в Португалия. Пак по същата причина, около 1200 лева си пада на човек, за да отиде до там и да се върне. Самите такси, които се плащат, за да участваш, не са малко. И пак се отказахме, но тази година поне в Кумшулъка. Източна Европа. И така или иначе, с собствен превоз по-лесно може да присъстваме на този конкурс, така че отиваме. Всъщност в понеделник тръгва една част от вас? Ами, всъщност да, отиват. Малко не ми харесва в начина, в който са се разпределили самите те графика за участията на танците, с които ние заминаваме. Почти във всеки ден се пада по един от танците да се играе. Това е цяла седмица и първият танц, който трябва да бъде, е с едно от девойчетата, което има соло, което спечели първо място, естествено, тук в София. И те заминават една кола хора, за да играе това. На другия ден участват следващите, така че групата се изнасяме още във вторник. Иначе в София отидахме с 12 танца, като от 12 танца взехме 5 златни медала, 2 сребърни и 1 бронзов. Браво. Всъщност, нека да кажем, защото като че ли малко не беше ясно, мислихме, че става въпрос за нещо като гастрол. Не. Но вие заминавате директно за Букурещ. Директно за Букурещ, да. Танцов. Танцов. Това е танцова световна купа. Това си е организацията, която може би от 10 години съществува и от 3 или от 4 вече и в България. С колко деца тръгвате? 14. 14. Заедно с мен ставаме 15 деца. Какво? Така, какво всъщност ще представят? Може би Николета и Ангелина да кажат с какво ще се представят? Значи, ние ще участваме в... аз участвам в един танц, тя в друг. Моя танц е в група, формация. А тя участва модерно. Модерно. А тя в джаз. Квартет. Иначе имаме и няколко сола и един дует. В различни стилове са. Има джаз, модерен, класика, характерни. Хип-хоп има също, макар че там не се явяваме, естествено. Но това са стилове, в които си има групички. Нали? Не може всички танци да бъдат под един знаменател, понеже вече изискванията и стиловите не могат да бъдат както класически балет с модерно. Няма как да се сравнява. И да бъдат има ли под един... изисквания за възраст на участниците? Има, разбира се. Има си възрастови групи си има. Едната, те си има съвсем мини, там деца, младша, възрастна, всички, да. Горе-долу през 2-3 години се падат по една група. 3 години общо взето, да. В такъв смисъл една групичка се обособява. До момента, казахте, че пуснали сте тези предните 2 години, но до момента на такъв тип сериозни състезания явявали ли сте се? Световно, да, бяхме преди 4 години в Германия, в Франкфурт. Имаше пак едно световно състезание, само че на една друга група от този тип, нали. Там медали не можахме да вземем, но бяхме малко хора тогава, 8 души, макар че имахме пак някъде около 7 танца. Но пак казвам, значи 40 страни. Сега в момента в Букурещ са около 4000 изпълнители. От колко държави? От 40 страни. Да, горе-долу, значи от всяка страна има около
1000 души. Не, колко са пада? 100. 100. Да, по 100 души си ги има. Нормално е. Смисъл, ние не сме единствената група от България, която отива. Има от София, от Стара Загора, ако не се лъжи, от Хасково има, Добрич. Абе, нашата българската група е със 100% 100 души. В смисъл, тия, които са от най-различните школи. Сериозно участие, да. Българско. Имате ли притеснения, момичета, от конкуренцията? И знаете ли всъщност кои са така най-силните в тези танци, които вие ще представяте? То винаги има, нали, притеснения. Тръпка. Да, пък особено сега много така. То там като отидем на място, вече ще са... Да, тогава ще ги хвани кризата. Кризата ще... Ето, нали, винаги ще има по-добри от нас. Въпросът е да вярваме в себе си и все пак може и да успеем да постигнем това, което сме дошли. Значи... Не е задължително да има по-добри от вас, така че да. Няма да бъде така на класа. Да, значи всичко се свежда до това. Критериите, които един човек от журито трябва да се съобразява, са няколко параграфа. Това значи хореография, костюми, изпълнение, еднаквост. Всички те артистичност също и за артистичност има. Така че като се съберат няколко такива компонента, вече се оформя един достатъчен бал, с който примерно да бъде класирана една група на предно или на по-задно място. И сега точно това правим. Да? Изчисваме си нещата да бъдат като роботчета. Нали? Всичко да е изчислено гъл на ръчичка, на крак. Иначе, така е, синхрона, да, е много важно. Синхрона, аз това им казвам, че в една група специално синхрона е много. Не, обичам да играя соло, но да и да сбъркаш, ако си бърз, няма да се разбере нищо. В този смисъл те няма как да знаят каква е конкуренцията, но предните пъти, в които съм бил, има национални отбори от Канада, Южна Африка, от Полша, от Германия. Това са национални отбори, те си правят сбор от всичките най-добри танцори в страните и се явяват с такава конкуренция. Много са напред, да. В този смисъл и... Примерно таксите, които трябва да се платят, за нас са много високи. За тях са ужасно ниски, защото за да участваш в един танц, горе-долу върви от 15 евро до 40 евро. В зависимост дали е соло, дует, квартет, малка група или така нататък. Отделно си искате 40 евро, за да бъде заснето това нещо и да имате всеки от, да има всеки един от състезателите видео и снимков материал. Изцяло съзнавителско спонсорство, да, ли е? Абсолютно. Нямате подкрепа? Ами, по принцип съм питал тук там, ама всеки си, ами сега, не, сега сме в криза, аз ги разбирам хората. И от общината си опитахме евентуално дали могат да помогнат. Няма възможност. Това е нашата действителност. Вие... Да, да, това е нашата действителност, това е ясно. Ами, в този смисъл те родителите го правят заради децата. Все пак децата са тия, които най-вече искат да участват на един такъв конкурс. Заслужава се. Все пак това са един доста висок форум, който дава и на самите тях една увереност, че след това могат да бъдат по един или по друг начин по-добри, по-организирани. Самочувствие да имат след това. Разбира се, ако в един раздел има участници, да кажем 80 и ние сме на 300 място, ми, само това, дето се казва, си е един доста голям процент от гордост за това. Да, не може да се отвори един артист в залата и само там да играе. Колко време трябва да обиколи страната? Точно, разбира се. Еми, давайте. Да, 2 години нали, се занимаваме с тези танци, обаче ние тренираме и балет. Мисля, имаме нещо като основа. Просто моделният танц е малко по-различен, по-разчупен. Е, по-вей в кръвта сега, тинейджерски. Да, това си е наистина. Има, това е идейката. Все пак един добър танцор трябва да може да танцува и класически балет с отворени стъпала и с затворени паралел стъпала, примерно. За да може, аз това им казвам, трябва да в главата да ви е едно и също. Дали ви казвам с такива стъпла или с обратни, движението трябва да е стегнато в корпуса или трябва да е гъвкаво, веднага да могат да привключват от едното в другото. В този смисъл нещата са конкретизирани и няма как да се избегне от тях. Ученички сте, предполагал? Да. Кой клас? 9-10. Иначе завършвате сега. Да, още малко. Направо се завършат в Букурещ. Така ще. Да. Къде учите? Музикалното. Ама с танци? Да. С балет. С това искате да се занимавате след това?
Е, поне при мен е така ще. Колко, от колко момичета си състои групата ви? Момичета, да. Смисъл, не е смесена група. Ими, момчетата е малко зор. Да, да. Дом, не иска да танцува, това различни много женско групи. Се виждам. Ме не е точно така, но... Да, да. Две различни групи сме, в смисъл, ние малко по-големите сме в състезателната група. Ходим повече по състезания. От колко момичета се състои групата? Колко? 6-7. 6. Да. По-малките. В двата танца, които представят и ти каза модерен, ти си в джаза, нали? Да, да. Да. Смисъл такъв, че има такива изисквания, ако в една група има по-големи участници, да кажем 15 годишни и са в по-горната възрастова група, тия, които могат да участват и от по-малка група, но всички се явяват в по-голямата. Няма как от голямата група някъде отиде да участва в по-малката. Това са изискванията, така че в един от танците там играят всичките. В този смисъл всичките, и малките, и големите са в голямата група. Няма начин. Има ли интерес към танците? Със сигурност има. Ами, има, да. То си е ясно, шоуто си е на лице. Нещо за момчетата искаш да кажеш. Ами за момчетата, значи да, имам предвид, че наистина се случва така. Те казват, да бе, това сега балет, какво е? Казвам, не е точно балет. Все пак нещата, които се гледат по MTV, VH1 и каквото ще е там от тези музикални предавания, не играят само хип-хоп, нали? Ами аз искам хип-хоп. Ами хубаво се, но хип-хопа е един кашон, в който няма как да излезеш настрани, докато при нас мога да си правя, да си позволявам всякакви движения и това да си правим. Използвам се движения от всякакви стилове. Няма ограничения. Не е фристайл, защото фристайл си е съвсем различно. Хореографията ми позволява и това, което съм си намислил да бъде показано, като тема, като излъчване или като стил, аз да си кръшкам, да го кажа, в каквато си степен и доколкото си искам настрани. Те дават ли ви идея, самите деца? А, понякога да, разбира се. Не може ли да го направим ето така, защото еди, що си ми дай се? Аз поглеждам, естествено, съобразявам се и с тяхните изисквания, не мога да кажа, бе, не. Не ме интересува дали ви харесва да правим това, нали? Макар, че има и такива моменти, да, като кажа, абе, чакай, тук малко отидете на другаде вече, не става, нали? Си има контрол. Добре. Иначе са много сладки всички, много надъхани са. И да се надявам, че ще стигнем до един хубави местенца, но това ще го разберем. Другата седмица до събота. Не, до събота, да, последното участие в събота. Еми, надяваме се, че успех, ще ни уведомите се надяваме. За вашите резултати. Успех ви пожелаваме. Благодарим. И надъхани, няма да казвате, има по-добри от нас. Напротив, вие сте. Да. Естествено, какво са 4000 души? Молите се. Нищо не. Цял свят 4000. Нищо не. Ние от кварталки Чукбори ще отидем да се представяме там. Успех ви пожелаваме. Благодарим много. Лек ден на вас. Само останете две минутки, за да кажем един-два културни акцента, с което ще приключим и последното за тази седмица издание на Утро с DCTV. Филмът се казва Мандарини. Историята се случва в градче в Абхазия, в Грузия, по време на войната от 1992-1993 година миналия век, заради която много естонци напуснаха домовете си. Двама мъже обаче, Иво и Маргус, остават в градчето, за да оберат озрелите мандарини. Докато берат плодовете, се оказват подложени на кръстосан огън между две враждуващи военни групировки. Двама от войниците оцеляват. Ахмед, който е чеченски наемник към абхазската страна, и Нико, който е грузинец. Лентата има много номинации и награди, сред които Оскар, 2015-та номинация за най-добър чуждоязичен филм, Златен глобус, 2015-та номинация за най-добър чуждоязичен филм, Бари, 2014-та, наградата в международния конкурс, Йерусалим, 2014-та година, специална награда Духът на свободата. Тя се присъжда за най-добър филм. И още много награди, част от тях, Манхайм, Хайделберг, 14, наградата на публиката, наградата на независимите собственици на кина, специалната награда, награди Сателит 14, номинация за най-добър чуждестранен филм и още и още. И една изложба, тя се казва Интериорни аксесуари в женски род. Проектът акцентира върху идеята за промяна в традиционните нагласи към ритуалните облекла и провокира различно отношение към култовата булчинска рокля,
като символ на чистота, непорочност и покорство. Проектът е разделен на два етапа. От 19 до 21 юни се състоя акция перформанс, която включваше разглобяване на сватбени рокли и трансформирането им в авторски, функционални и интериорни аксесуари в женски род. Постелки, изтривалки, завивки, възглавници и прочее. От миналата неделя пък до в други ден перформансът прераства в инсталация. Така приключваме днешното издание на Утро с DCT. Останете с програмата ни. Приятен петъчен ден и уикенд съответно. Довиждане! Довиждане!